De aquí. Тая камера там его ваша, но благодаря моей Саше тут вообще-то. Река. Это там речь не что-то связано, да? Могла вот даже... И в на стороне. Ау! Там и сели, там и... Сараскарда, кто? Ау, град. Град. Мало град. Ето го. Нещо в ръката ми те да пада. Ето ги още. Със риск да си намокря телефона. Да го подсушим. Значи тук направо мога да се изкъпя. Няма нужда да топля бойлера даже. Ух! Това бе и на среща. Тук само си мени посоката, разбираш ли? Е, поеда майка ми ботаническата градина. И то като гледам още идва. Хайде да го спираме.